си глава небо. Милен Иванов, композитор, диригент и ръководител на формациите Светоглас и Гласове на традицията. Личе глава Баво море, познаеш. Слънце в съзвездието Лъв, а Луна в Скорпион. Духът и душата си противостоят. Търсиш блясъка и славата, но и удобството на ръководителя в сянка. Кога за първи път застана пред публик? Почти не си спомням, не за друго, защото беше много отдавна и съм бил много малък с моята баба и с моя дядо. Сме били на почивка в град Вършец и имаше някакъв събор, някакво тържество. Явно бяха разбрали, че имам някакъв музикален талант. Водещия, медиатора на цялото събитие в един момент каза, иска ли някой да излезне да изпее нещо? И баба ми много настояваше да излезне да изпее нещо. Не мисля, че се притесних. Като всяко дете на около 5 години, излезнах и спях песничка. Може би е било някаква детска песничка и това не помня, толкова малък съм бил. Но признавам, че си спомням реакцията на всички хора на поляната, насядали. Аплодисменти, викове браво и чак тогава се притесних. Не знаех какво се случва, защо тези хора реагират така. И всъщност, сигурно ми е харесало не просто да бъдеш в фокуса на вниманието на хората, а просто да можеш да изразяваш себе си по някакъв начин и да караш хората да изпитват емоции. След това дойде детско-юношеския фолклорен ансамбъл в град Плевен, тогава Къмпионерския дом. Ансамбълът и до сега съществува, ансамбъл Нашенчета, на който бях солист. Имахме много пътувания, страхотни приятелства, някои от тях дори и до сега запазени. След това музикалното училище в Плевен, музикалната академия. Но вече в музикалното училище, наистина това, което ти каза и от хороскопа, се прояви явно моето желание да създавам нещо, но не сам, в група, в общност. Да се опитвам да убеждавам другите хора не да мислят като мен. Това е много грешно. Да ги убеждавам да мислим в една посока. Защото работата на диригента, всъщност специалността, която завърших, нали, това, което и в момента правя, е точно такава. Много често са ми задавали въпроса, добре, какво прави диригент? Диригента свири на инструмента оркестър или инструмента хор. Кой е последният ти проект, който реализираш зад кадър? Всъщност, може да се каже зад кадър, може да се използва този телевизионен кинотермин, може да се използва и един друг израз, че всъщност диригента винаги е с гръб към публиката. Да, зад кадър е цели процес на изграждане на музиката, на това, което искаш да постигнеш като внушение с всички изпълнители, с които работиш. Аз обичам да експериментирам. Последният проект, който реализирам заедно с моя приятел и колега Даниел Спасов, се нарича Гласове на традицията. Имали сме удоволствието и честта да го представяме и тук в Центъра по себепознание Орфей.
Това е съчетание на мъжки и женски фолклорни гласове. Повече от 10, даже вече 15 години заедно с него работим в квартет Светоглас, формация Светоглас, която е първата мъжка фолклорна формация, в която пеем и старинен български фолклор, и църковно-славянски песнопения. И решихме, че ще е много по-интересно, най-вече за публиката, но и не само. И нас ни провокира да съчетаем мъжките и женските гласове. Наложени са по света, на световните сцени, българските женски фолклорни гласове. Ние искахме да покажем красотата на мъжкото пеене. Сега вече последният проект гласове на традиция е смесването, микса, колаборацията между мъжките и женските гласове, което разширява и диапазона, и изразните средства. А е много по-приятно. Дядовите добри ви петснаки, прати ги дядо добри да женат. Жълто ми просо на пътя, на пътя на кръстопътя. Жълто ми просо на пътя, на пътя на кръстопътя. Ай ги диги, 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 ди дядовите добри ви петснаки. Ай ги диги, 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 ди те били много работни. Една си друга домака, мър, хайде да си починем. Като вълки ставаха, слънцето пепни хараха. Ай, диги, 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 дай, диги, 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 дядовите добри ди петснаки. Ай, диги, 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 те били много работни. Точката на твоето щастие, но и точката на страховете ти са в съзвездието Риби. Какви компромиси правиш в изкуството и защо? Отговорът може да бъде много кратък. Никакви компромиси в изкуството не правя и това съм сигурен, че всеки един творец, бил той музикант, художник, танцор, каквото и да е от изкуствата, ще го каже, когато наистина си приел изкуството за своя мисия, за свое служение към хората. Изкуство с компромиси не се прави. Тогава е компромис, то не е изкуство. Ако ти не си искрен, ако ти не си честен, ако ти не влагаш цялата енергия, душа, чувства в изкуството, то няма да е изкуство, то няма да се получи. Никога не съм правил компромиси в изкуството и никога няма да направя. Всъщност, може би това е единствено наистина в изкуството, не бих направил никакви компромиси. Може би в живота на всеки човек се налага, в изкуството не. Желаем ти любов и светлина. Аз благодаря за поканите и сега нещо специално за теб, Милена. Ойде, бойче, бело и цървено, като